в София, но в джамиите в Истанбул е определено забележима. Така че Синан, както виждаме, и по причина, може би, на една почти 100 годишна възраст и на една 50 годишна практика, успява да започне някъде поради една почти 100 годишна възраст и 50 години практика архитектурна. Синан започва някъде почти от ранния Ренесанс. Той е роден примерно 5 години след Рафаел. Това време отминава и той почти достига на подстъпите на барока някъде в началото на следващия век. Така че и в неговата архитектура се усещат вече един динамизъм, присъщ на бароковата архитектура, с много раздвижените силуети, с натрупването на обеми един върху друг, както казах, в архитектурата в Истанбул, преди всичко и в Одрин. Имаме купол, под него полукуполи, една много по-сложна схема от тази, която виждаме тук пред нас. Там и самия план е повече правоъгълен, свързан с наследството на Света София, докато тук концепцията на нашите джамии е върху квадратен план. Сега в тази джамия, разбира се, виждаме едни типични детайли, виждаме така популярно наричан елемент на сталактитите, който ще го видим от другата страна, където са капителите на колоните, на така наречения портик с 3 кубета, но го виждаме и на самото минаре. Това, което аз бих искал да отбележа и което се усеща според мен като присъствие на самия дух на Синан, е това, че той успява по един гениален начин да съчетае една простота на своите обемни решения с една изключителна елегантност. Дори при големите по обем джамии и Сюлеймание и Седимие, колкото и да са големи тези обеми, една елегантност на архитектурата, на обемите, на елементите винаги присъства, което го прави един от световните архитекти. Както казах, той е почти съвременник на Микеланджело и се успява да създаде една друга ислямска архитектура, която архитектура е различна и от ислямската архитектура на Магреб, Тунис, Алжир, Мароко, и от архитектурата на исляма в другата част на Азия, Самарканд и така нататък. Така че приносът му е оригинален. Не става дума, може би, точно за творчески почерк, а може би за един официален стил на класическия период, на който той е водач. Сега интересна история, разбира се, от гледна точка на това, което са писали историци, което може би е легенда или не съвсем, е, че малко закъснявайки за завършването на джамията Сюлеймание, той е разгневил самия султан Сюлейман Великолепни и след неговите забележки много бързо, по един изключително ефективен начин успява да завърши джамията, при което Сюлейман му е подарил един златен ключ, с който той да отвори и да открие самата джамия. Това, разбира се, е част, може би, от легендата, част от истината. Сега Сюлейман Великолепният е, може би, султанът, с който Синан най-добре е работил, тъй като самият този султан е царувал доста дълго време, мисля, че над 40 години. Иначе Синан е работил при управлението най-малко на 3, някои казват и на 5 султани. И разбира се, архитектурата на всички тези огромни обекти, той е правил почти всичко, хамами, преустройство на топкапа, съответни салони вътре, кухни, медресета. Все пак джамията остава връх, може би, на неговото творчество, като най-забележителен обект, и това е архитектурата на ислям. В нейния турски вариант с всичката и самобитност, както казах преди малко, разлика от различни други архитектури на исляма, като стигнем чак до Индия и така нататък. Мисля, че най-важното му качество е умението да достигне до някакъв синтез.
Мястото, на което се намираме, всъщност е сърцето на София. Причината за възникването на града, това е минералния извор. И всъщност комплекса на Баня Баши джамия е бил на това място. Това, което също е интересно, е, че в тези векове от създаването на този изключителен обект, той винаги е бил запазен в добро състояние, за което имат голям принос и реставраторите и изследователите на ислямската архитектура в страната. И ми се иска да спомена името на Никола Мушанов, който е отговарял за възстановяването както на тази джамия, така и на много такива обекти в страната. Отново, може би няколко думи за композицията на обекта. Централна композиция, централно куповно пространство, което отново с много светлина. Известно е, че в ислямските паметници няма изображения, вътре има само надписи. Централното куповно пространство, което представлява молитвения дом, има и отделение за жените, една вътрешен балкон, в който обикновено са се качвали жените за тяхната молитва. Как се запознахте вие с творчеството на сина? Моят път е предначертан, тъй като професионално, още като студентка, разбира се, съм изучавала неговото творчество, както в Османската империя, така и в страната. След това имах много щастливи срещи с професор Гюлчин Кючукая, която организира първия симпозиум в Одрин, който е посветен на името на Мимар Синан. Този симпозиум вече има 5 издания, но първото беше посветено на творчеството на Синан. Бяха поканени изследователи от различни страни, които представиха негови обекти в различни балкански страни. След това, разбира се, този симпозиум, който продължава, се посвещава на различни теми от областта на теорията и историята на архитектурата, като водата и архитектурата, като градоустройствените исторически центрове на Османската империя и други такива. В една вече далечна година, 1965-66, аз бях студент по електроника в тогавашния Висш машинно-електротехнически институт в София. И някъде в трети курс вече бях решил и бях наясно, че предпочитам да стана архитект, а не инженер по електроника. И записвайки се в първи курс 66-та година, попаднах на току-що издадената кратка история на българската архитектура. Това е едно издание на Българската академия на науките. Доста интересно и в него за първи път имаше раздел паметници на османската архитектура в България. Там прочетох името на Синан като един от най-големите турски архитекти. Заедно с него видях и различни други обекти, много интересни, каквито са, например, Агушевите конаци на рода Агушев, едни много големи земевладелци в Родопите, едните конаци са в село Могилица, другите им конаци са били летните в село Черешево. И имаше, разбира се, и много други обекти, включително един сарай на гераите, които гераи са същия султански род, за който е писал известният руски поет Пушкин в Бахчисарайски фонтан. Само че там са гиреи, при нас те са гераите. Село Върбица в източна България, Шуменско, той вече не съществува, докато Агушевите конаци съществуват и в момента. Така че оттам до някъде си представих вече един архитектурен свят, в който има много интересни културни взаимодействия и културни преноси, което всъщност се запази като интерес в моята работа и до днес. И естествено е, че когато преди няколко години се състоя първия симпозиум Мимар Синан в Одрин, аз имах и честта и удоволствието да участвам в този симпозиум.
за което би трябвало да благодаря на организаторите от Тракийския университет в Одрин, особено на професор Гилчин Кючуккая, на Камерата на турските архитекти в Одрин, която има много голям принос за този първи симпозиум. В този смисъл аз си дадох и сметка, че за съжаление и в Турция, и в България интереса към съответно българската и турската архитектура е обект и предмет на отделни единици. Би трябвало, може би, в бъдеще да има един по-голям интерес на българските архитекти към турската архитектура и съвременна и тази на миналото, както и разбира се на турски архитекти към българската архитектура, за да бъде този обмен ползотворен. Има ли място в днешно време има Арсенал и как си представяте един облик на град или дори на цяла държава? Сега, това е в сферата на известна фантастика. Иска се някакво въображение. Аз сващам въпроса дали някакви идеи от наследството от философията на Синан биха могли да имат някаква реализация днеска, какво някакъв нов Синан би могъл да прави. И според мен Синан е започнал като инженер, има много силна конструкторска роля на изобретател също така. Така че може би лесно бихме могли да си представим, че Синан би бил ангажиран, този нов Синан, в строеж на изключително оригинални небостроячи и разбира се, като знаем неговото майсторство при правенето на пространства в, може би, съвременни културни центрове от типа на музеите или нещо друго. Също искам да добавя, че някога джамийският комплекс е бил един много сложен организъм с много ясен обаче акцент и център на композицията, какъвто е била джамията, но около нея, разбира се, е имало болници, медресета, училища и така нататък, в която комплексност ние съзираме едни принципи, които днес също се прилагат, събирайки на едно място различни по характер пространства и функции, които се развиват в тях. Така че сложността на композицията, такава, която е присъща на Синан, известна драматичност, ако искате, известна мистика. Може би той също би работил отново в строителството за духа на храмове и, както споменах, вече за някаква култура. Във връзка с това, може би, трябва да спомена за гроба на Синан, който съм виждал, разбира се. Той е в един от по-малките дворове на този наистина великолепен комплекс Сюлеймание, там където е самия осмоъгълната гробница на Сюлейман, на много известната му жена Роксалана и самото тюрбе, както се казва, на Синан, което той е проектирал за себе си. Така че самата тази джамия е един символ, защото Синан работи също така с символи на великолепието на Сюлейман Великолепния на неговата епоха. Може да се добави, че Сюлейман, разбира се, е имал кампании, военни походи, обсади до Европа, до Виена, до Будапеща, обсада на остров Малта, в другата посока на изток е стигнал до Иран и така нататък. Някои от тези походи са били успешни, други не, но желанието тази империя да остави свои знаци във всички тези далечни държави е разбираемо и епохата е намерила и своя необходим човек в лицето на Синан да направи тази архитектура. Защото и у нас също неговите джамии са останали някакви знаци, в които идеята за някакво могъщество, може би в България те са по-малки, се съчетава с източното изящество и елегантност. Нещо друго, което аз бих добавил за тази архитектура на Синани, което е лично мое мнение, че когато говорим за изтока, за Ориента, декорацията има изключително значение. Също така и за архитектурата на исляма. Сега при Синан обаче има изключително равновесие и декорацията не потиска самата архитектура, композицията на обемите, изключителните градски силуети или градски пейзаж, ако го наречем, което той постига с разположението на самите тези джамии.
Така че архитектурата при